те се изпотиха, защото такова. Защото пуснах вътре да духа. Виж, че като духаш вътре, то ставаш. Си дългите. Да. Забавяй. Направо. Първо завиваш, после газ. Много ден, не толкова. Това е тъпото, защото сега с наклона и влезнах вътре в прясната и сега ще го ядем. Няма, бе, ще купнем. Вземи шапката. По принцип е така, риташ се излиза, обаче и по-рано, не чак тогава, защото ти не може да следиш. Коста! А? Айде! Чакай малко, чакай, аз ще карам. Бутайте. Чакай, да. Чакай! Езправи Влада! Влада! Чакай малко напред. Езправи Влада! Езправи, надясно! Надясно е! Тя ще вземе тук! Езправи Влада! Опа, Сара, къде бе? Назад ли да знам? А? Назад има ли място? Напред ли?